Реализъм, урок 3. Светоглед и идеи. Разбирането на реализма е неотделимо от най-влиятелното философско направление на 19 век – позитивизма. Главната идея на позитивизма е, че истината е постижима единствено чрез работата на опита. А позитивистичната наука доказва, че правотата на своите твърдения чрез ясни емпирични доказателства. Основните философски положения на позитивизма са изложени в трудовете на френския философ Огюст Конт 1798-1857. Мисленето на 19 век е под знака на епохални открития в природните науки, върху които израстват идеите на позитивизма. Чарлз Дарвин 1809-1882 чрез данни от биологията, зоологията и ботаниката открива закона за еволюцията на живите организми, фундаменталния си труд «Произход на видовете» 1859. Идеята за еволюцията прониква и в хуманитарното знание, в позитивистичната философия на Огюст Конт и Харбърт Спенсър 1820-1903, като възглед за еволюционното развитие на обществото и културата. Във философията на изкуството на Иполит Тен 1828-1893 и други. Връзката между научния позитивизъм, природните науки и литературата има още един резултат. Идеята за това, че реалността може да бъде опозната и описана от най-общите закономерности до най-древните и детайли и подробности. Да приведем още един факт, който може би е по-страничен, но е достатъчно показателен. 19 век е век на откритието и възхода на фотографията в резултат на открития в оптиката и химията и първите снимки датират от 20-те години на 19 век. Тогава фотографията е мислена като ново средство за овладяване на реалността, точно такава, каквато е тя. Преди да се превърне в изкуство и да се осъзнае като изкуство, тя е била оценявана именно като точен и в най-древните си детайли образ на действителността. Всички тези идеи влияят непосредствено върху литературата на реализма. Не само в най-общите рамки на светогледа, но и по отношение на стила на реалистичното описание и изображение. Реализмът се стреми към пълно, подробно съдържащо разнородни детайли и изображение, чиято пространност дори забавя сюжетното действие на литературната творба. Това се проявява в реалистичното описание на предметната обстановка, портретните характеристики, в отклонения около биографията на героя и точните обстоятелства, от които са резултат неговите действия и постъпки.
Thank you.